Здравейте, аз съм Ицо Балов. Днес ще кача клип на Modern Combat 5. Така. Тук натискаме. Така, май трябва да гледам снимки. После тук, на бек. Така. Добре, защо се връщам тук сега? О, мисля, че е тук. Да, ето старт. Сега започваме. Втора мисия. Аз току-що се изтеглих, иначе ви препоръчвам играта. Доста е забавно, но играл съм и преди. На старият ми телефон. Така. Да. Така, сега трябва да бъде точно идеално. Бам! Много брутално. Така, сега тук двама ще дойдат. Убит. И тук има още. О, сървъра. Пак ли? Добре. О, сега има. Добре, малко забравих да говоря. Ето сега май трябва да я преследвам, да. Преследвам, звучи малко странно. Така няма значение. О, тук сега стрелят. И мисля, че това ще го унищожат. Къде са и къде? Така, този го убих първия. Така. Не ги виждам. Ето един. О, там се крие още един. Мисля, че го бих и тук видях. О, ето. Горе. Още умра всеки момент. Ето тук. Добре, убих. Дали ще мине мисията? Доста е трудничка. No. Here, Ruth har mig söker this to you, so she can contact you. Thanks. О, мисля, че минах. Една звезда си пак. Добре. Тук каквото ми дава. Doing. Next. Okay. Modern Combat 5. Леко, така, това тук няма значение. Да видим. И да, това беше от мен, Ицо Иванов. Днес ви показах тази мисия. Чао, чао.